Новият кабинет на България след изборите, възможен или невъзможен, продължава да се събира капка по капка. Или пък не. ГЕРБ са готови и за кабинет, и за позицията на опозицията. Иначе, след ГЕРБ с 10 депутати, ДПС вчера, днес и БСП предложи подкрепа за Има такъв народ. А Слави Трифонов проговори във Фейсбук. Започваме. Казус на летището. Имаш сертификат за 2 дози ваксина, но той не те освобождава от карантина при влизане в България. Защо? Великобритания почита принц Филип с топовни салюти на живо от Лондон. Измама в интернет. Профили във Фейсбук събират пари със снимки на деца. Родители откриха дъщеря си във фалшива кампания за набиране на средства. Направо се втрещих, като погледнах, това е снимка на Димана. Има снимки и на други деца. Шок и обществено възмущение в Гърция заради показното убийство на известен гръцки разследващ журналист. С 10 куршума в близост до дома му. Какви са основните версии на разследващите? Закриха ски сезона на Банско. И откриха мотосезона в цялата страна. Да се съберем, да се видим, да се преброим и да се зарадваме. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. В очакване на свикването на новия парламент и завъртането на политическата рулетка, в коментарите на политическите сили се четат различни знаци. Социалният министър Деница Сачева обяви, че ГЕРБ са готови както да управляват, така и да са опозиция в бъдещия парламент. Пред Георги Любенов Сачева увери, че не се страхуват и от предсрочни избори. Лидерът на БСП Корнелия Нинова заяви готовност БСП да подкрепи правителство на Слави Трифонов и прогнозира, че цитирам, едни бързи предсрочни избори ще върнат Борисов на бял кон. А лидерът на Има такъв народ благодари на избирателите си с пост във Фейсбук. По-късно от партията му съобщиха, че Слави Трифонов е с потвърден коронавирус. Добре е и е под карантина. В този момент за хората и бизнеса в България е по-полезно да има стабилно правителство, вместо да се влезе в спирала на предсрочни парламентарни избори, в хаос и безвремие, смята Деница Сачева. Затова ГЕРБ като първа политическа сила ще предложи правителство. Опция дали да мине правителство, предложено от ГЕРБ или не, вероятно няма, но ние сме длъжни да направим това, защото получихме вота на над 800 000 души избиратели, които очакват от нас именно тези действия. Ние винаги сме носили нашата отговорност и този път също ще покажем това, че сме готови да носим отговорност. Според Сачева, ГЕРБ има подготвени хора, включително и част от настоящите министри, които биха влезли в бъдещия кабинет. Готови са също и да бъдат конструктивна опозиция. Ние бихме били една много сериозна опозиция със сигурност. И сме готови, разбира се, да бъдем опозиция. За нас няма проблем какво ще бъде крайното решение. Ние сме готови както за предсрочни избори, така и за това да бъдем опозиция. ГЕРБ няма страх от служебно правителство. Просто президента Радев има страст към служебните правителства, очевидно. БСП са готови да подкрепят правителство на Слави Трифонов, каза в деня започва с Георги Любенов Корнелия Нинова, като уточни, че говори за подкрепа, а не за коалиция. Слави Трифонов, ако предложи кабинет, когато дойде мандат при него, и му е необходима нашата подкрепа, ние ще дадем своите гласове и подкрепа за политики, които може да прави този кабинет. Нинова даде гаранция от 150%, че коалиция между ГЕРБ и БСП е невъзможна. Според нея, бързи предсрочни избори са загуба на време за България и риск Борисов да се върне по-силен във властта. Сега е ни бързи предсрочни избори. Ще върнат Борисов на бялко. Нинова призна, че в нощта на вота е била на крачка да подаде оставка като лидер на БСП, но много хора се е посъветвали да не бърза с емоционални реакции. Обясни, че ако партията започне процедура по избор на нов лидер, това ще отнеме 3 месеца, в които БСП няма да е адекватна на политическите процеси в страната. В тези 3 месеца, в много голяма степен, както и вие казахте, от поведението на БСП, от решенията в БСП,
зависят процеси в държавата. И точно в тези три месеца ние да се хвърлим във вътрешнопартийни битки, избор, да хвърлим организациите в лобиране, в напрежение, ние ще бъдем неадекватни на ситуацията в страната. Майя Манолова заяви пред Дарик Радио, че отговорност на партията на Слави Трифонов като втора политическа сила е да предложи правителство. Увери, че разговорите с Изправи се мутри вън ще са публични. Повтори, че те няма да правят коалиции с ГЕРБ и ДПС и са готови да си сътрудничат с Има такъв народ и Демократична България. И на фона на всички декларации за бъдеща подкрепа на кабинет с мандата на Има такъв народ, Слави Трифонов публикува във Facebook пост, в който благодари на хората, които го подкрепиха с гласа си. Искам да избегна всички клишета и за това ще бъда напълно откровен. От името на моите колеги и от мое име искрено благодаря на всички, които гласуваха за нас. Това е смисълът на доверието, а доверието е висшата форма на човешкото общуване. Благодаря ви! Ние оценяваме вашето доверие. Утре ЦИК ще даде заключителна пресконференция за резултатите от вота. След това на ход е държавният глава. Очакванията са другата седмица президентът Румен Радев да свика 45-я парламент. Да видим сега последните данни за разпространението на коронавируса у нас. Новозаразените през последното денонощие са 2803, а тестовете 16965 на брой. Това прави 16,5% положителни от всички направени проби. Колко са поставените ваксини? 14874. Така, получилите ваксина стават общо 567396. А от тях 112685 са вече с две поставени дози. И така, вакцинацията продължава. Здравното министерство предвижда до края на юни 70% от населението вече да има някаква защита. Дали от преболедуване или от поставена ваксина. Сертификатите за вакцинация обаче, които се получават след поставянето на втората доза, оказва се, не ни освобождават от карантина при влизане в страната. Защо? И не беше ли в това смисълът? За какво служат? Татяна Йорданова питаме сега. Добър вечер! Здравейте! Случая, който ще ви покажем и ще ви разкажем е именно от тук, от летище София. И вследствие на него става ясно, че ето този сертификат, който ни беше представен и беше казано, че всеки ще го получава след втората доза, всъщност няма никакво значение. Защото ако се прибирате от командировка или от пътуване, този сертификат няма да ви освободи нито от карантина, нито от PCR тест. Това, което от Здравното министерство отговориха, е, че всъщност този сертификат не се признава от у нас, тъй като ваксината не е гаранция, че не си преносител на вируса. Този отговор идва след като, знаете, много подробно ни беше разяснено как можем да си го изкараме през личния лекар или пък като дадем около 30 лева за електронен подпис. В крайна сметка, оказва се, той няма да ни освободи от PCR тест. Целият казус вижте сега в репортажа. Тялото му има стотици антитела, защото е прекарал COVID и две дози от ваксината на Pfizer. И всичко това е документирано. Когато се връща от командировка от Италия обаче, това няма никакво значение. Летището ми казаха, че нито сертификата за вакцинация е издаден от Националната здравна информационна система на Министерството на здравеопазването е валиден и важи за влизане в страната, нито лабораторния тест, в който се вижда черно на бяло, че имам стотици единици антитела. Кратко и ясно Реза им указва или две седмици карантина или PCR тест. Този сертификат не важи за нищо. Той е абсолютно безмислена хартийка. За какво трябва да си го издаваме, когато никой не го признава? Отправихме същия въпрос към здравните власти. Поставената ваксина срещу COVID-19 и наличието на антитела не са гаранция, че лицето не е приносител на вируса. На този етап няма достатъчно категорични данни в тази посока. PCR тестовете стана ясно, че и те също не дават 100% гаранция, че не си приносител на вируса. Аз разбирам всичко това. Проблемът е, че не разбирам защо тогава трябва да се издават изобщо тези сертификати с всичките налични атрибути, с QR-кодове за сканиране и така нататък.
Всички власти ни стимулират това да го направим, т.е. да се вакцинираме, а в същото време, когато се вакцинираме, това по никакъв начин не облегчава придвижването, да кажем, на тези вакцинирани хора. От Здравното министерство допълват, че наложените на българските граници правила са същите и дори по-леки от тези в някои други страни. Това, че всички следват един хаотичен модел, не означава, че не може някоя държава да каже нека да пробваме ние как да бъде по-подредено. Оказва се, че вече има поне 8 страни, които не задължават вакцинираните хора да стоят в карантина. България не е от тях. Найо Тицин чака PCR теста си и казва, че за сега сертификатът му може само да бъде сложен в рамка. Този случай, който ви показахме, предполагаме, най-вероятно не е единичен, защото се увеличават хората, които получават вече втората си доза ваксина. Следователно се увеличават хората, които вероятно получават ето такъв сертификат. Очакването, че този сертификат ще облегчи пристигането на границата, не се оправда. А това, което пък предстои е в Европейския съюз да започнат да важат така наречените имунизационни паспорти, които да заменят PCR тестовете. Това се очаква да стане през юни. Какво ще следва оттам нататък, предстои да видим. Да, благодаря, Татяна Йорданова, за много важния въпрос с вакцинационните сертификати, които мислехме са документ, който ще ни позволи да пътуваме през лятото. Туристическия сезон предстои, въпросите стават повече. Полицията и РЗИ провалиха тайно парти в Благоевград, организирано за тази вечер. В социалните мрежи се разпространява обява за организирането на локдаун парти в града. Събирането е нелегално заради здравните мерки. Мястото не е ясно, а в обявата пише, че ще бъде разпратено чрез съобщение само на тези, които са заявили присъствие. Резервация може да направи всеки след телефонно обаждане, обаче на определен номер. Днес никой не вдигаше телефона. А от прес-центъра на МВР Благоевград съобщиха, че организаторите са открити още преди няколко дни. Извикани са в полицията и са разпитани. Обяснили, че обявата била първоаприлска шега и не са искали да нарушат мерките. Нищо общо с априлска шега няма. Следващото, което ще кажем, става дума за измама. Съвсем сериозно. Дарителска сметка в социалните мрежи. Половин година след като приключват събирането на средства за лечението на малката Димана, родителите й разбират, че непознат използва нейна снимка в нова фалшива кампания в интернет. Посочена е и различна банкова сметка в Германия. Родителите ще сезират прокуратурата. Сложи жълтото. Браво! Айде сега синьото да сложим. Само на няколко месеца Димана е диагностицирана с коварната диагноза инфантилен фибросарком на меките тъкани на дясната ръчичка. В България лекарите предлагат ампутация. Родителите й обаче успяват да намерят клиника в Турция, където започват лечение с химиотерапия. То струва скъпо, но парите са събрани миналата година бързо, чрез кампании в социалните мрежи. Сега Димана вече е здраво момиченце. Вече кампанията е приключила. С пари не събираме. Диманка е здрава. Бяхме на първия контролен преглед след приключване на лечението. И за наша най-голяма радост всичко е наред с Диманка. Изненадата на Силвия е огромна, когато научава от близки, че в социалните мрежи отново се разпространява информация за набиране на средства. Направо се втрещих, като погледнах, това е снимка на Димана, която е правена юни месец 2020 година. Текстът е копиран от страницата на Димана, а сметката, която е посочена, е в Германия. Ние нямаме такава сметка и не познаваме този въпросния човек, който събира средства за Димана. Информацията се споделя от три профила с сходни имена и снимки. Писах му да изтрие, че това не е вярно, тази сметка не е за Димана, но той така и не отговаря. В неговата страница има снимки и на други дечица, където също сигурно хората не знаят, че той събира пари за тяхното лечение. Родителите на Димана заявиха, че ще внесат жалба в прокуратурата още в понеделник. Суродени изстрели в цяла Великобритания беше почетена паметта на принц Филип, съпруг и опора на кралица Елизабет II през всичките и 69 години на престола. На първа страница вестник Сън обобщи с думите: плачем с вас, госпожо.
Въпреки призива на кралското семейство за спазване на социална дистанция заради пандемията, хората оставят картички и цветя пред замъка Уиндзор и Бъкингамския дворец. Херцогът на Единбург почина вчера, в съня си. Той щеше да навърши 100 години през юни. Артилерийски части в Лондон, Единбург, Кардиф, Белфаст, Гибралтар, както и бордовите оръдия на бойни кораби отбелязаха загубата на принц Филип. Оръдейни салюти отекнаха и в Австралия и Нова Зеландия. По подобен начин е била отбелязана кончината на кралица Виктория през 1901 и на сър Уинстън Чърчил през 1965. Камбаната на Уестминстърското абатство в Лондон удари 99 пъти, по един път за всяка година от живота на принц Филип. Такава е традицията при смърт на член на кралското семейство. Флаговете на Бъкингамския дворец и правителствените сгради в цяла Великобритания са свалени наполовина. Операторите на билбордове премахнаха рекламите и ги замениха с снимки на покойния херцог на Единбург и възпоменателни послания. Кавалерийска част отдаде почет край замъка Уиндзор, където почина принц Филип, а местните жители отбелязаха великото му наследство. Той изигра ключова роля за адаптиране на монархията към променящия се свят в годините след Втората световна война. Беше и опора на кралицата в преодоляването на редица кризи. Натъжихме се и решихме, че трябва да изразим уважение, въпреки че по телевизията казаха да не носим цветя, а да дарим за благотворителност. Особено тя почувства, че трябва да дойдем. Подобни бяха настроенията и пред Бъкингамския дворец. Донесох жълти рози за приятелство, защото точно това показваше към всеки влязъл в неговия свят прекрасен човек. Каква лоялност! Имал е страхотна кариера в кралския флот и се отказва от нея, за да стане номер две след съпругата си. Страхотен човек. Винаги съм го харесвал. Станаха известни подробности около предстоящото погребение на принц Филип. То ще бъде в параклиса Сейнт Джордж в Уиндзор, но ритуалът ще бъде променен заради мерките срещу пандемията от коронавирус. Държавно погребение не се предвижда. Няма да има и възможност за поклонение пред ленните останки в съответствие с волята на покойния. Съболезнования за загубата изпратиха редица световни лидери, включително американското първо семейство Байден и папа Франциск. Погребението на принц Филип ще бъде на 17 април, обяви днес Бъкингамския дворец. Сега напряхте ни скайп линия с още информация е журналистът от BBC Красимир Хендри от Лондон. Добър вечер. Как ще бъде погребан принц Филип? Принц Филип ще бъде погребан в събота на 17 април в 3 часа след обяд. Погребението ще бъде излъчвано пряко по телевизията. Това е, казахме, церемониално кралско погребение, което абсолютно отразява последната воля на принц Филип да бъде погребан с възможно най-малко помпозност. Цялата церемония ще бъде съобразена с разпоредбите и правилата на пандемията тук. Кралица Елизабет е одобрила планът за това погребение. В Великобритания е обявен 8-дневен национален траур, който ще приключи в събота на 17 април. Кралското семейство ще съблюдава 2-седмичен траур. Въпреки това, кралските ангажименти ще продължат, но участниците в тях ще носят траурни ленти, когато това е възможно. Тялото на херцога почива в ковчег, в частния параклис на семейството в замъка Уиндзор. В събота този ковчег ще бъде преместен до главния вход на замъка и оттам със специално модифициран Land Rover, ковчегът ще бъде преместен в параклиса Свети Георги. Членовете на кралското семейство, включително и принц Чарлз, ще вървят зад ковчега в процесия, а кралицата ще пътува отделно до параклиса. Интересно е, че цялото шествие ще отнеме едва 8 минути. Тлените останки на принц Филип ще бъдат поставени в специален свод в гробницата на параклиса и ще останат там до смъртта на кралица Елизабет II, когато двамата ще бъдат погребани заедно в същия този параклис. А предвид събитията в кралското семейство през последните месеци, а и не само, интересно е, кой се очаква да присъства на това погребение? Много интересен въпрос. Знае се, че на погребението ще има само 30 души, за да бъдат спазени ограниченията, поставени от пандемията. 8 носачи ще носят ковчега, покрит със знака на херцога и със венец и неговата военна морска шапка и меч, който той често носеше. Този ковчег ще бъде посрещнат от декана на Уиндзор и от архиепископа на Кентърбъри. Тези 10 души не са включени в разрешения брой присъстващи. Списъкът на гостите ще бъде публикуван в четвъртък.
Предполага се, че това ще бъдат децата и внуците на херцога. Вече беше потвърдено, че принц Хари също ще присъства на церемонията, но неговата съпруга Меган няма да пътува по лекарско предписание. Знаете, тя очаква второто им дете. Благодаря. Красимира Хендри, BBC, живо от Лондон. Огромна вълна от възмущение и шок в гръцкото общество след показното убийство на известния гръцки разследващ журналист Йоргос Караивас с 10 куршума близо до дома му в гръцката столица. По нареждане на премиера Мицотакис, разкриването на убийците е топ задача пред полицията. Разследващите работят по няколко версии. Ето още. Убийството е извършено с почерка на организирана престъпна група. Категорични са разследващите полицаи. По показания на свидетели на разстрела, нападението е извършено от двама мъже на мотоциклет с покрити лица. Йоргос Караивас е застрелян с 10 изстрела от пистолет с заглушител от много близко разстояние пред дома му. Обърнахме се да видим какво става. Изстрелите още се чуваха. Тогава видях мъж в маскировачно облекло над него да стреля многократно. Премиера Мицотакис днес разговаря в кабинета си с министъра по защита на гражданите, който ръководи и дейността на полицията. Министър Хрисохоидис увери Мицотакис, че топ полицай от отдел убийства разследва случая. Работи се по няколко версии. Най-вероятната е, че Караивас, който беше полицейски репортер, е разследвал организираната престъпност и е достигнал до доказателства за дейността на престъпниците. Колеги на Караивас съобщават, че също се включват в помощ на полицията. Опитни полицаи коментират, че това показно убийство цели също да покаже, че никой, дори журналистите, не са недосегаеми. Председателят на Съюза на журналистите в Атина, Мария Антониадо, призова властите скоро убийците да застанат пред правосъдието. Журналистическата общност в страната е в шок. Никой не може да спре журналистическите разследвания в Атина или в цяла Гърция. Призоваваме властите да открият виновните и да ги изправят пред правосъдието. Йоргос Караивас беше сред най-разпознаваемите телевизионни лица. В деня на убийството участваше в предаване на телевизия Стар. Той беше един от най-добрите разследващи гръцки журналисти. В памет на Караивас журналистите в Гърция си поставиха стикер с надпис «Не ме е страх». Криминален случай у нас. Поредна жертва на домашно насилие. 46-годишна жена е пребита до смърт от мъжа, с когото живее. Жената е намерена мъртва в дома си в четвъртък сутринта. Иво Никодимов е пред къщата на жертвата в столичния квартал Бенковски. Здравей! Как е станало убийството? Добър вечер. Както казахте, жената е намерена мъртва на 8 април сутринта. Казва се Мария Кокилкова. Убийството е извършено на първия етаж на тази къща, в която тя е живеела заедно с 56-годишния си партньор. Съдебните медици са установили множество наранявания по тялото на жената. Според заключенията им, травмите са нанесени от удари с юмрук и ритници. Веднага са разпитани както най-близките роднини на Мария, така и нейни приятелки и колежки. Свидетелите са разказали, че жената е била подлагана системно на насилие, била е малтретирана от мъжа, с когото живеела. В два от случаите дори са били счупени двете й ръце след нанесени жестоки побои, но Мария не е подала жалба. Самата тя е чувствала вина пред мъжа, който я е насилвал. Той всичко това го е правил чрез упражняване на психически тормоз върху нея. Прокуратурата ще поиска постоянен арест за 56-годишният мъж. През изминалата година 25 жени са били убити от своите настоящи или бивши партньорки. Идентични са случаите, жертвите по никакъв начин не са подавали сигнал, именно защото чрез психическия тормоз те самите са чувствали вина за това, което се е случвало с тях. Благодаря, Иво. Тежък случай на домашно насилие завършил с една жертва. Сега към нещо далеч по-ветро. Да сменим и темата и настроението. Хиляди скиори и сноубордисти са в Банско за последен ски уикенд. Утре закриват сезона в зимния ни курорт. Над 90% от хотелите, които работеха тази зима, вече са затворени. Това означава, че дойде времето за равносметка. Какъв беше този туристически сезон за курортния град? Ето.
Труден и сложен, така хотелиерът Георги Думанов от Банско определя изминалия зимен сезон. За да се справи с несигурността около пандемията, съкрещава половината от персонала и свива разходите до минимум, а после отваря и затваря няколко пъти. За мен това беше сезон на оцеляване. Той започна много трудно с затваряне на студентския празник, след това силни ограничения за Коледа и за Нова година. Глътка въздух бизнесът получи в средата на февруари, когато хиляди румънци и чехи дойдоха в Банско. Но уви, радостта беше за кратко, понеже с налагането на задължителен PCR тест и редица ограничения от идващите държави, сезона пак тръгна много трудно. С около 50% по-малко са били туристите по пистите, но пък много хора от различни страни в Западна Европа са преоткрили Банско тази зима, казват от ски зоната. Италианци, германци, австрийци, всякъде където не можеше да се кара ски, избраха Банско. Така че това са едни бъдещи посланици за нашия курорт, което ще доведе други хора. По пистите над Банско и днес имаше хиляди туристи. В ранните часове пред лифта се изви опашка. Празнуваме закриването на сезона в Банско с приятели и дойдохме да се позабавляваме. Тук е перфектно. Качи се в планината и не мисли за нищо друго. Всякак нека си такива битовите проблеми остават настрани. Сезонът ще бъде закрит утре, но без традиционното състезание по ски за ветерани. Пролете откриха и мотосезон 2021. Любителите на високите скорости отбелязаха днешния ден с вече традиционното шествие от площад Александър Невски до Националния исторически музей. Рев на мотори и остра миризма на бензин във въздуха. Така започна мотосезона в България. Грабвате страста и свободата най-вече. Усещането е невероятно. Това е свобода, супер много адреналин. Това бяха най-честите думи, които човек можеше да чуе сред мозайката от паркирани мотори пред храм паметника Александър Невски. Рокерските знамена, нашивките и кожените якета напомняха за изминатите километри и предстоящите предизвикателства на хоризонта. Как ще опишете любовта към моторите? Начин на живот. Сега ето ги новите почват. Сина ми... Колата като се качиш, нали, качваш и стигаш, докато с мотора се радваш на самия път. Мотора е 1950 година. Преди много години го взех от един дядо, той за съжаление си починал човека, и ме обзе идеята да го реставрирам и да му вдъхна живот. Тази година мотото на сезона е на пътя, има място за всички. Смисъла на откриването е двойствен. Ние да се съберем, да се видим, да се преброим и да се зарадваме, но и да покажем на обществото, че излизат най-лесно ранимите участници в движението. Без трамвай номер 5 в София за 2 години. Столична община с нов мащабен ремонт, реконструкцията на трамвайното трасе по бульвар Цар Борис III. Целият участък от Съдебна палата до Княжево ще се ремонтира поетапно и трябва да приключи през 2023-та. От днес започна работата по първата отсечка. От площад Македония до Бъкстон трамвайното движение е спряно, като е осигурена заместваща автобусна линия, която ще спира на всички спирки по трасето на трамвай номер 5. Местата за паркиране са намалени с 30%, стикерите за платено паркиране ще важат и за съседни зони. По обявеното трасе ще се движат 13 нови трамвайни мотриси, когато станат готови. Те вече са доставени. Ще бъдат обновени пероните и спирките на градския транспорт. Трамваите ще се движат по-бързо, те ще бъдат по-безшумни, ще бъдат по-тихи, ще има по-малко вибрации. Предвиждаме успоредно с ремонта на трамвая да бъде изграден и така наречения линеен парк с тревичка между релсите, с алеи от двете страни на трамвая. Стойността на ремонта заедно с линейния парк е 40 милиона и 500 хиляди лева без ДДС, от които 40 милиона лева са европейско финансиране. Това всъщност е най-стария трамвай в София, 1901 година. Започнато движението тук, като последният ремонт, който е извършван по-основен е през 88 година. Виждате 33 години, виждате състоянието и на релсите, и на паважа около тях. А музиканти от нов симфоничен оркестър и техният артистичен директор, кларинетистът Борислав Йоцов, поздравиха софиянци с настъпващата пролет. Концертът «Музика от балкона» на столичната улица Граф Игнатиев е своеобразно пожелание да бъдем по-усмихнати и позитивни. Тази година нов симфоничен оркестър навършва 30 години.
Ето така започва да се чувства човек, когато е пролет, Влади Ковачев. Добър вечер. Така ни харесва и не искаме да чуваме повече за застудяването. Как сега да ви отговоря по темата за застудяването, като сърце не ми дава? Уви, предстои промяна във времето. Да погледнем сега предишното ви наблюдение, което е много точно. Наистина, топло беше днес. 19 градуса достигна температурата в Русе, 18 градуса в Свищов, малко по-хладно беше на морския бряг, както и традиционно в столицата, около 15 градуса. Две новини имам. Сега започвам с лошата. През новата седмица ще има проливни валежи, силни гръмотевични бури, възможни са и градушки. Очаква се и застудяване, при което отново ще има и райони със сняг. Преди това обаче добрата новина. Още няколко дни са слънчево и все по-топло време. Подробностите в прогнозата. Спокойно, Влади, няма синоптик в затвора заради работата си. Все още. Но на това разчита според мен. А тази вечер в Европейци ще ви заведем на море. На две морета. В Малта и в Бургас. Гледайте. Така се разделяме. Приятна вечер.